Депресирана била. Цял ден не мисли. Какво ще правим сега? Палачинки. Бе, за детето ти говоря. Да, за нея. Тя като усети миризмата, ще излезе и от стаята, и от депресията. Защо ли се надявах да чуя нещо умно от човека стомах? Костадин и децата трябва да се подкрепят в мечтите им, колкото и глупави да са те. Съгласен съм. Така? Съгласен съм. Ама ако беше Мадона, а тя не е. Затова някой ден ще ни благодари, като че сме я спасили от масово унижение. Ще видиш. Аз не мога така. Ще спестя пари и ще ги дам на детето за клип. Не, това ще е най-голямата ни грешка да се поддадем на манипулациите. Защото днес иска клип, утре ще поиска да си я обръсне главата. Зара, на какво си се направила, мами? Мами, това се казва фешън. Изглеждаш ужасно. Момче, а ти пък хъркаш като дискорезница. Да, хъркам. Коци, ей, кажи дали хъркам. Да хъркаш? Не. Значи хъркам, така ли? Мъничко, най-силното ти е... Споко бе, момче. И Марта хъркаше, ама техните й направиха лазерна операция в Хил Клиник и вече звук не издава. Сърдита съм ви на двамата. А на мене пък защо? Абе, Зара! Зара умря. Аз съм Заза. Лейди Заза.